Та, последните няколко месеца, както не съм снимал в Unturned, е имало няколко нови апдейта. Понякога искам да кажа, имаше около един тон апдейти, които не съм много информиран на тях, но ще ви се опитам в този епизод на апдейтите да ви покажа възможно най-готините работи от апдейта, които лично на мене са ми прихванали много вниманието и се надявам на вас да ви харесат също толкова много, колкото и на мене. Първото нещо, което ми грабна вниманието, е тази камера, която мога да мърдам наляво надясно, независимо от героя си, което е нещо уникално според мене и ще помогне на... ще позволи на много хора да правят някакви готини синематик кадри и таки работи. И честно казано, ще ми не помогне на мен много да си помага, да си правя готини тъмнели, тъй като мога... О, даже мога и под земята. О, има вода тук. О, вода. Та, това е едно от първите готини неща. Едно от другите готини неща, което е... всъщност, за другите тези готини неща трябва да стигнем до летището. Но ако честно казано, махна Цъкнехолм. Летището е тука, аз съм... На майна си газина общо, аз съм близо до Холман Айленд и съм до Албъртън. Това между другото пеймапа за хората, които се интересуват. Аз съм на Албъртън, а трябва да отида на летището. Та, как мога най-бързо да стигна от Албъртън до летището? Честно казвам, някой от вас би казал с кола. О, някой от вас би казал с кола, но аз казвам, не! Не е с кола! А е с... О, не? Ето това нещо! Ето този велик, готин хеликоптер. Има хеликоптери в играта, които вече летат. Така че, нека отидем към летището, което е Belfast Airport. Ще летиме сега в Unturned, в Paymap-а, с хеликоптер. Това е велико. Също така може да качете още 4 човека на този хеликоптер. А по един човек в пасажер, мисля, че бяха 4 човека плюс пилота. Значи, общо 3 човека могат да се возят с вас, ако вие сте пилота. Аз, честно казвам, не съм най-добрият пилот, така че имам един друг метод за приземяване на тези неща. Който включва да се хвърлят много, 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 много високо. За така, нека отидем. Между другото, хеликоптерите не са много бавни, но не са и много бързи. Което не е нещо, което ми харесва, но честно казано ми е доста приемливо като скорост. Мога да направя барел рол, нека да се пробваме. И го направих. Живи сме? Живи сме, нали? Да, живи сме, окей. Не пропадаме надолу. Може да се въртите с тия хеликоптери, много са гъвкави, много са маневрени, което е много интересно, много приятно. Може да летите ниско до земята, може да летите високо над земята, как искате може да го правите, честно казано, зависи изцяло от вас и вашите пилотски умения. Моя съвет е научете се първо да се приземявате с тия чудовища, тъй като са много големи и много трудно се приземяват. Имам предвид, не се вижда изобщо почти нищо от кабинката и това може би най-досадното нещо, тъй като не мога да видя как се приземя с него. Така, вече стигнахме летището. Близо над него сме. Както забелязвате, има някакви самолети там и таки раути, но ще забелязвате нещо друго, което сега ще се опитам да ви го демонстрирам. Ако успея, нека да видим първо дали го има в инвентара си. Да, имам го. Добре. Къде е добра височина за скок? Може би... Ето... Еми, как да го кажем, горе-долу тук. Чао, хеликоптер! Ти беше полезен за първите няколко секунди, в които... Минути, които те ползвах. Така, както виждате, в момента парам свободно. Това нещо би ме убило. Обикновено, при доста високо. Трябваше малко по-ниско да сляза май. Нищо. Идеята ми е, че парам от доста високо. И, оу, хеликоптер е жив. Добре, това не го виждаме, че хеликоптер е жив. А, има зомбите тук. Добре, нека си пуснем. 3, 2, 1, парашют! Също с не парашют, е просто чудър. Да, има чудъри, които вече са на взимат ролята на парашют. Това е велико. И също така нямам никакъв демидж от падането. Нека избием тия зомбите набързо. Тъй като трябва да няма никой тук, защото тия зомбите ме дразнат. Това е моята зона, кучки. И аз казвам кой може да бъде тук и кой не може да бъде тук. Та имаш още едно зомби. Видяхте! Чао! Добре. Избихме зомбитата. И сега както виждате, тук има няколко неща. Първото нещо вече го видяхте, като хеликоптера, който е там, е само, че е Desert Hilly. А хеликоптерите са с доста бързо харчат гориво. Това е най-големият проблем. Същото и самолетите. Има и самолети! Да, забравихте да кажа, че има самолети.
Един е ворен, другия е самолет обикновено. Ворен също става и на сушата да се каца. Това тук е Skycrane. Skycranът. Който има много ограничено поле на виждане, като сте в него. И честно казано, не знам за какво е удобен. Не знам дали може да се закачат неща на него. Ще бъде невероятно, ако може. Но не знам, не съм сигурен дали може, не съм пробвал. И честно казано, не мисля, че може. Не мисля, че мога да закачам, примерно, някакъв контейнер, ако искам да сложа на него или нещо от сорта. Имаме самолети, както вече казах 10-ти път. Един самолет е този Otter, който е воден самолет, който се надявам да може да се приземи във водата, тъй като сега ще го пробвам във вода. А другия самолет е Sandpiper, или както така се казва, който е с колела. Така че за момента ме интересува повече Otter, тъй като той като този само че може да каца на вода. Надявам се. Както казах, това е парашутчето, не. Това е чадър. Черен чадър. Най-обикновен черен чадър, който ви забавя падането. И е честно казано, уникално смешно, според мен го намирам невероятно смешно. Че имаме чадър, който ни забавя падането. Също така ни пази сянка, което е също много полезно. Нека да видим, нека да станем близо до този хеликоптер, да позираме. Едно хубаво. Ето така. Така, ето вижте какъв готин чадър имаме. Окей, имаме си тъмнела вече. Готини кадър за тъмнела. Сега нека да потеглиме на това нещо. Отра. Не съм пилотирал самолет до сега. И не знам как излитат. Първият път се счупи самолета ми и катастрофирах много жестоко. Окей, полетяхме. Живи сме. Надявам се. Оле-ле. Добре, нека само да не се надбича в края на мапа. Това ще бъде много забавно. Добре. Мисля, че в момента дрифт със самолета във въздуха. Окей, Окей, нека да видим дали ще го приземе във водата. Добре, намаляме скоростта. И отиваме... Добре, да отидеме към... Не знам къде. Някъде тук. Просто трябва да го призема това нещо и да не умирам. Защото ако умра във водата, няма да може да взема айтемите никакъв повече. Внимателно, внимателно. Давай. Призми го във водата! О боже мой, аз съм велик. И да, призми го във водата. Аз мога да пилотирам самолети, браво на мене. О, шапката ми се подава през тавана на крилата. Това е нещо, което е забавно. Така, сега. Освен самолети и хеликоптери в играта, има нещо друго ново. Това друго нещо е под формата на лодка. Имаме шибани лодки в играта вече. Нека да се качим в тази runabout, се казва. Има звучите като кола, изглежда. Май не пропуска вода. Но това е готино, не пропуска вода. И да, имаме лодки, които са в... Да, на водата. Логично. И вече може да си обикаляме с лодка наляво надясно. Готиното е, че са в новите апдейти сега е добавена възможността да се строи върху превозни средства, примерно самолета или хеликоптера или лодката. Да, може да строим върху лодки, хеликоптери и коли. Може да си направим подвижна база вече. Разбира се, аз имам креативността колкото една маймуна, която чука два камъка заедно. До там е креативността на мене. Затова едва ли ще мога да направя някаква адекватна или много хубава база на тази лодка сега, но затова ще паркираме ето тук. Моля те, паркирай се. Не. А така, искам само да не се закачи на брега. Ще пробвам да закача някои работи на нея, да видим до какви работи мога да закача на нея и до каква тежест мога да закача на нея. Дайте ми една секунда. Нека да се пробваме да натикаме един кашон тук. Защото им преди защо не. Нека само, че проблемът е, че не мога да се докопам до него. Също така мисля, че мога да се въртат работите, ако задържиме 10 бутон. Да, мога да го върта наляво надясно, мисля, че нагоре надолу не мога, но мога само надяво надясно. Ако се задържиме 10 бутон, може да въртите разни работи наляво надясно, така че да се паснат. Както ви искате. Окей. Сложих крейт върху това нещо, сторидж. Мога ли да се кача върху него? Моля, искам да се кача отгоре. На лодката. Добре, явно не мога да се кача на лодката. Дали ще мога да сложа... Какво мога друго да сложа? О, да, мога да сложа сандбак. Всъщност наистина мога да сложа сандбак. Нека да го сложим. Ето така. Ярвам дали ще виждам нещо. Не, няма да виждам почти нищо. Но от third person мога да виждам. И в момента е буквално закачено това за лодката и мога така да си обикалям с нея. Наляво надясно. А мога ли примерно да го отворя от тази седалка, да отворя отзад? А не мога да отворя керита. Нищо.
Добре, нека да пробваме какво мога да закача сега пък на хеликоптерите. Нека първо се докопам до тях, тъй като това ще отнеме малко време с тази лодка. То може би без да искам горе-долу лодката ми вече трябва на сухо. И забелязвам един малък проблем. Няма как да избутам лодката си обратно в океана, им предвид. Не като да тръгне сама надолу. Не като да мога да избутам като тичам в нея. Което е малък недостатък. Така че внимавайте, ако имате лодка с важни работи на нея, да не я бутнете в морето без... Да не я бутнете на сушата без искате. Едно нещо, което пропуснах да спомена, е това. Това се нарича джетски, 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 джетски. Забравихме името на български. Имаме джетски вече в играта, което е само едноместно за жалост. А не е много бързо, не е по-бързо от голямата лодка, така че не е много смислено да го обикарате с него, макар че може да си набутате разни панели на него, примерно Maple панели, Maple стени да сложите, или пък такова там, което сложих отпред, да, също. Да го сложите и да си го защитите, така че да не ви влизат, да не ви стрелят лесно. Не съм сигурен дали стане обаче, така че това е горе-долу някакъв букъл, който никой няма да го ползва. Нека да пробваме да набичиме един крейт на този хеликоптер тука. Всъщност мога да го набича тук отпред, но не мога никъде другаде. Мога да... Не, не мога. Всъщност изглежда, тук нищо не може да сложиме. Не знам дали това нещо може да, да хваща други неща. А в хилито мога да си сложа крейтове колко си искам отзад. Примерно ето тук мога да набута един. Изведнъж подскочи. Дали стане по-тежко и дали ще ти по-трудно, това не знам дали стане, така че сега ще го тестваме. Ако набутаме още един крейт, ето тук. Сега, ако застана, примерно на F3 или F4 местата, може би няма да се виждат крейтовете, но нищо. Както забелязвате, от тук мога да стрелям свободно. По всичко и всички. Примерно е тази зоми, мога да го трепам. Така че това е много, много, много полезно. Ако си намерите някой пятък, който да ви закара наляво надясно и да ви пусне над някоя база, или просто ви разкочите над някоя база, това е кобра. И също така, ако имате... Изпока минуса. Също така, ако имате чадър, ще бъде много полезен, тъй като това ви забавя, както ви казах, както ви показах в началото, ви забавя много, докато парате. Окей, хеликоптера наистина е станал малко по-тежък, по-трудно излетях, но... Честно казано, нищо не ви пречи това нещо с летенето. Няма нито ви е по-трудно летенето, нито ви е по-лесно летенето. Просто имате малко кашони отзад зад вас, които може да използвате. И да. Така че, ако имате, ако си набирате такъв хеликоптер, много го внимавайте с него да не го потрошите, защото лесно се чупит, като приземявате. Както сега ще ви демонстрирам, надявам се да не го счупа. Не, сега ще го приземя хубаво. Еее! Така че да, ако си намерете такъв хеликоптер, го бутите вътре с много кашони, докато можете. За да може да си пренасете по-лесно товарите наляво надясно. Та, освен новите хеликоптери и самолети в играта, има така нареченото makeshift vehicle. Това нещо си го правите с 4 metal sheets, 3 tixo tapes, 4 метални бара, 2 химикала, генератор и blowtorch, или такова ето е, ето гори там. Също така трябва да го искате да си го крафтнете, трябва да си имате в скиловете, трябва да си дигнете мисля, крафтинга. Ако го намеря къде е. Survival? Не, къде е? Крафтинг. Ето го, крафтинг, трябва да си го вдигнете на една точка. Да си знаете. За това нещо да го направите. Ви казах какво ви трябва. Metal sheet, tapes, metal bars, chemicals, генератор и blowtorch. Ако се махна сега този режим, защото се правя как винаги. Махай се. Добре. Така. Това нещо има три различни видове. Три различни вида. Има един с 6 седалки, един с 2 седалки и едно с 1 седалка. Единственият най-големият дисадвантаж на това нещо е, че няма абсолютно никаква защита от никой. Най-готиното е, че вие може да си построите разни работи върху него. Примерно може да си го направите да изглежда както вие пожелаете. Така че ако скоча в това... Скоростта му е като обикновена кола. Доста е бързичко между другото, това е едноместното. Не знам дали другите са по-бързи. Често казвам, това било много добре, ако примерно си имате малък сервер вие и си правите разни работи, коли и такива работи, и не ви трябва да се пазите от хора, които ще ви стрелят. Ако това тук е за 4 човека, май с еднаква скорост всичките. Нямат битка, това е другия недостатък. Или пък е бонус, не знам, зависи от вас как си го харесате. Няма битка, така че няма да битката с него. И това е за 6 човека, което е огромно. Прилича на автобуса. Между другото има и автобус, който сега ще ви го демонстрирам. Да, това са новите 3 makeshift vehicle, които ви може да си крафтнете. Това е единствения вик, който може да се крафтне, така че да си знаете.
Та, това е автобусът. А в него има 10 места, така че 10 човека могат да влязат до F10 и всеки един от тях могат да стрелят. О, може обаче да стрелят и в автобуса, така че внимайте. Така че може да стрелят наляво надясно и може да шофира един. Има универсалната бипка, както всичко има. И е доста, предполагам, забавно. И да, доста штуро нещо, което ако искате може да правите доста луди работи с него. Така че да, има автобус. Има и... да, автобус. Автобус. Има и състезателна кола. Прилича на болид, Формула 1. Я видим как звучи това нещо. Еми като обикновена кола, само че... о, вау, доста по-бързо от обикновена кола. Им предвид това наистина доста бързо. Holy shit, това буквално лети. Окей, okay, това е забавничко. Така че да, имате си болид, има болид вече в играта, така че... не знам къде се намира, но... знам, че е доста забавно и че това нещо би го искал във всеки един мап да го имам. Поне 5 такива. О, това е адски бързо. Ой, май... окей. Мисля, че го забих в това. О, вау, стринах дървото с него. Holy shit! О, е, badass fuck. О, shit. Едно от другите готини работи, добавени в този апдейт, е метални знаци. Знаци като цяло, не само метални знаци. Може да бутите вътре текст. И то ще ви го напише на знака. Може да напишете много текст и да. Той ще бъде форматиран така, че да пасне на знака. Нека да напишем още повече текст. И като забелязвате, този текст се постави тук. Разбира се, поставих доста повече текст от това, така че предполагам, че този текст не е форматиран така, че да се пасне напълно в целия знак. Мисля, че има лимит на колко, колко текст може да поставите в него. Разбира се, има нови неща, като C4, което мисля, че се хвърля. Значи, вземе да го хвърля върху... чао! Хеликоптер. Holy shit, това беше мощно. Значи, може да слагаме C4, може да слагаме Land Mini. Мина, която мисля, че се активира от движение. Така че нека да застреляме да видим колко е мощна пък и тя. О, сериозно ли? Не трябваше ли да гръмне? Май не. Има също така и клеймори, които мисля, че са активирани предимно от... или главно от хора. Оу, шитинг, шит! Това ми изкара ангелите. Това не трябваше да гръмне по този жесток начин, по който го очаквах да гръмне. Макар че го очаквах да гръмне, така че не знам аз какво се оплаквам. Идеята ми е клеймора гърми, ако види нещо пред себе си. Както видяхте, видя makeshift vehicle от тук и го гръмна. Така че, да, вече ще знаете. Също така има нови пари, $5 на отове, има туни, което се равнява на $2, има също така 20, има 50, има $100 и не знам за какво може да се използват, освен за трейдване в трейдинг сървъри, но честно казано, това е единственото нещо, което мога да си представя да си използвам. Така че, това е повечето от нещата, които са ме хванали поне моето внимание. Има много, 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 много повече неща от това, което аз ви показах. До сега, като например PayMap, мисля, че преди го нямаше. Но, това е всичко, което на мен беше грабнало вниманието. Така че сега, аз ще взема да се умитам от тука с моята готина количка. Затова, чао! И ще се видим скоро. Окей, дървото тук що полетя. Това е напълно нормално. Аааа!